води се директно разследване при условията на член 212 или не 2 от Наказателния процесуален кодекс, където досъдебното производство се счита за образуване, за образувано с началото на първото действие по разследването. Тоест, имаме досъдебно производство. Изключително неприятен инцидент. Данните са изключително скъдни, тъй като аз също получих информацията от преди 3 часа. Към настоящия момент, категоричното, което знаем е, че действително имаме инцидент с хеликоптер Пантера в рамките на българско национално учение, който е паднал в морето, загинал е командира, бордови инженери, втория пилот са живи и здрави, с по-леки наранявания, настанени са в военна болница Варна. Незабавно е разпоредено военен прокурор и военен следовател при военно-окръжна прокуратура Сливен, военно-следствен участък град Варна, да посетят местопроизшествието, да извършат неотложните действия по разследването. Към местопроизшествието и към Варна пътува лично и административният ръководител на военно-окръжна прокуратура Сливен, полковник Тинев. Доколкото ми е известно, към военна полиция има екип за разследване на въздушни инциденти, който също е изпратен и пътува към местопроизшествието. На настоящия етап нямаме никакви категорични данни, тъй като следственият екип, доколкото разбрах, е качен на плавателен съд, който ще бъде придвижен до местото, където е паднал хеликоптера, за да бъдат фиксирани координатите в рамките на отложните следствени действия и оттам съответно ще бъдат предприяти действия, ако разбира се здравословното им състояние позволява, да бъдат разпитани живите, оцелелите от екипажа. Другото нещо, което мога да заявя е, че към макар и оскъдните данни към настоящия момент, в рамките на разследването ще бъдат проверени не само доказателствата и не само непосредствената причина, довела техническа до авиокатастрофата, ще бъдат взети плана на учението, заповедите, с които екипажът е назначен, задачите, които са изпълнявани, дали не е имало допълнителни заповеди, които пък да са наложили допълнителни маневри, предварително, които не са планирани. Общо взето, бъдете сигурни, че ще си свършим работа, ще положим всички усилия, но това ще бъде едно трудно разследване. Техническата документация също ще бъде взета, приложена към делото, за да се прецени техническото състояние на машината от момента, в който е взета, експлоатацията и до учението и непосредствената и подготовка за него.